Мери, пи се! Ще падне. Не скочи тази. Той иска да стигне до нея. Тя драска. Тя лигла, Няма мам. да вижте, ти виж какво прави. Ей, не ме обиждай. Виж се. Виж се, виж какво прави мат. Виж се какво прави. Тя всеки начин ражда. Бременна ли е, Мери? Я гледай това тумбак. Виж се, виж какво прави мат. Къде са мъничките Сега иска да котета? хапа. Къде са малките котета? Скричи само. Хвърляй го, мамо, този камък. Хвърляй го. Не. Не се прави на луд. Хвърли го тази. Е така. Хвърляй, хвърляй. Исе. Крис. Ма тя не може да го вземе. Той го дава. Исе. Тя няма ръчички, мам. Има лапичка. Ево да видиш тук.